Скъпи родители, състезатели, уважаеми гости! Добре дошли на нашето тържество в края на 9-тия сезон на Волейболна академия Стойчо Козински. Тук в тази зала, през есента на 2015 година, започнахме този проект с много ентусиазъм, двама треньори и първите ни отбори от 9-10 годишни деца. Тези деца днес са млади мъже и жени и от подрастващи волейболисти поемат към университети и професионалния спорт. През сезон 23-24 година в нашата академия тренирахме над 250 деца, които бяха разделени в 10 отбора по възраст. От подготвителните ни групи до момчета и момичета до 20 години, както и мъжкия ни отбор. От двама треньори в началото, днес в академията работят 6 треньори в волейбол и 2 треньори в инициална подготовка. Това са хората, които посрещат нашите деца всеки ден в залата и ги обучават с професионализъм и грижа. Моля за вашите аплодисменти. Тук стои и третия много важен фактор в нашата академия. Вие, родителите, които подкрепяте децата, водите ги на тренировки и състезания. Без вас академията нямаше това, което е днес. Благодарим ви. Тук е мястото да отправим специален поздрав към добротворците. Това са хора, които помагат на академията с личен труд, с правна помощ, финансиране и компютърно програмиране. Те са също много важна част от нашия успех. Моля да сега ще дам думата на Гостин Стойчев и Матей Казински, които заедно с много близки приятели поставиха начало и през годините работиха за академията. Скъпи родители, деца, благодаря ви за това, че сте тук. На родителите благодаря за това, че ви повериха децата си. На добротворците, това са хората, които не се виждат, но които помагат с всичко. Един помага с пари, един помага с условията, един помага с работа, един помага с идеи. Страхотни хора. Защо? Защото го правим за тях. Няма да говорим дълго, но искам да ви разкажа. Тоест няма аз да ви разкажа. Аз ще питам първо Матей да ви разкажа как се роди идеята, аз после ще ви кажа какви са ви целите и защо го правим. Здравейте всички. Много голямо удоволствие за мен да видя много деца и се надявам да имаме възможност да се запознаем по-дълбоко следващата, когато ще имаме лагери с вашите деца, защото те са още малки. Даже повечето от тях не ги познавам, които те не познават мен, те първо ще се опознаваме. Как се роди идеята за тази академия е нещо, което винаги разказваме, е много интересно. Много хора към вас ме питаха къде да се пратим децата. Беше къде да се пратим децата да тренират. И тъй като ние се чудихме къде е най-хубаво, решихме да направим място, където да бъде приятно за тях, да се учат на волейбол, но да се учат и на други неща. Да се учат на възпитание, уважение и всичко това подкрепено с една силна доза желание за победа. Нашата цел продължава да бъде тази, да поддържаме тези идеали и да създаваме млади спортисти, които да са също така и много стабилни като хора. И се надяваме тези млади, които са най-малки, да започнат да вървят като големите и да ги задържат. Всъщност всичко започна по много прост начин. Събрахме се в един офис и решихме да помагаме на български волейбол тогава. Какво да направим? Започнахме да организираме турнири за дечици. Организирахме един, втори, трети, четвърти и установихме, че нищо не се случва от това.
Затова с някои даже от присъстващи след на комисия задавахме въпроса какво друго можем да направим, какво повече можем да направим. Решихме, че ще съберем средства и усилия да направим едно място, където децата да могат да спортуват. Как да могат да спортуват? Да могат да спортуват в добри условия. Затова първата база, от която започнахме тази зала, благодарение на Българско школа и на хората, които прегърнаха проекта и ни дадоха първия дом. Така че ние стартирахме от тук. Ние започнахме с тях, за което сме много благодарни и до ден днешен продължаваме с тях. Страхотна помощ от страна на Българска школа, защото те го правят безкористно, те го правят също за децата. Трябва да се казват нещата такива, каквито са, защото ние вярваме, че ако всеки направи по нещо добро и до него застане още едно добро, най-накрая нещата ще започнат да се случват. Така започнаха преди 9 години. И тогава се задавахме въпроса, както каза Матей, какво искаме да постигнем. Искаме да правим волейболисти. Добре. Искаме да ги правим, да ги произвеждаме тези волейболисти. Искаме те да побеждават. Но това не ни беше достатъчно. Искаме те да побеждават по определен начин. И заложихме някакви принципи, в които ние вярваме. Друг е въпросът, колко сме успели. Не ме разберете погрешно, ние не вярваме, че сме успели. Ние обаче продължаваме да се борим. И ще продължаваме непрекъснато. Защо? Защото ние вярваме в това и искаме тези деца да го постигнат. Какво искаме да направим децата? Искаме да се борят за всяка точка. Като влезе на лично да се борят за всяка точка, независимо защо какво играят. Да нямат страх от никого. Да уважават всеки, но да се страхуват от никого. Какво искаме друго да направим? Да знаят какво е колективен спорт. Да знаят, че неговият отбор и нейният отбор зависи от всички. Всички деца са важни, разберете това. И аз ви моля, вие родителите да го разберете. Защото много често има родители от вас, които питат, ама защо моето дете не играе? Не знам защо не играе. Но той в живота е така. Ние искаме да им покажем, че ако те са достатъчно старателни, достатъчно усърдни и достатъчно готови да помогнат на останалите, те имат място. Независимо колко е висок, колко е талантлив, колко скача, това е детайл. И ние вярваме в тези неща. Затова искаме всички тези деца, когато се видят след 30 години, сега ще ви стана въпроси за 30 години, защото Матей играе волейбол в 30 години. Аз съм приемал 30 години, когато играе волейбол. Матей... Ако някой се позволи да разказва за това, като кажа, аз много не занимавам с волейбол, просто за репутация. Ето там с един на господин започнахме преди не знам колко години. Така, сега какво искам да кажа всъщност? Това е, което се стремим да направим за децата е, те да започнат да разбират принадлежността към нещо, към тяхния отбор. И ви моля за нещо съдействие. Ако вие разберете колко важно е това, което искаме, да ги научим на уважение към отбора, към треньора, към портиера на сградата, към противника. Ако те се научат да побеждават самите себе си, след това е въпрос на време да почнат да побеждават останалите. Но първо трябва да се научат да побеждават себе си. Това означава, че когато е трудно или когато нещо не иска, трябва да го прави, като че има най-любимото нещо. И това е въпрос на дисциплина. Затова очакваме вашето разбиране. Знаем, че в съвременния свят е много трудно децата да се издържат внимание. Знаем колко много възможности имат те да постигнат нещо лесно или да имат някакви удоволствия. Но удоволствието не е щастие. Това са две различни неща. Щастието е когато се бориш и постигнеш нещо, за което си вложил много труд и старание. И е минало много време за да го постигнеш. И ние се опитваме това да научим вашите деца. Сега какво ще правим тук нататък? Ние сме заложили някакви принципи и тези принципи искаме да ги все повече да ги усъвършенстваме, да ги предаваме на вашите деца и на вас. Как? Чрез нашите треньори, на които искам да благодаря за това, че влагат усилия, старание, влагат сърце в това да се грижат за децата. За мен това е много важно и аз много го оценявам. Така че наистина аз искам да ви благодаря от моя име и на Матей. Предполагам, че Матей се доста. Аз ще ви кажа каква цел сме се поставили с Матей. Целта е много проста за нас.
И научавайки нещо от треньорите от академията, в която са, започват да правят забележка на вас за това как трябва да се подадат дрежките, как да се подадат обувките, как трябва да се хранят правилно, защото ние искаме да ги учим на това, как трябва да се отнасят към съотборниците си. Това за нашия най-голем успех. Защото за нас образованието и работната етика, която искаме да създадем от тези деца, е най-важното нещо. Някои от тях ще станат по-легковисти, страхотно. Други, може би, няма да станат. Но ще ни остане нещо много важно в живота. Ще ни остане в живота идеята, че всяко нещо се постига с труд и че всяко нещо се постига в група, с хора, на които ти можеш да разчиташ. Това е нашата голяма цел, това е нашето голямо желание. Няма да ви обяснявам колко ни е трудно да го направим, но няма да се откажем. Ние сме се разбрали, ние сме си дали дума. Няма значение колко пари и време решение ще изпълним, ще продължаваме да го правим. Това е просто. Сега след като благодарих на треньорите, искам да ви кажа нещо друго. Ние това нещо искаме да го направим и да са летните лагери. В летните лагери ние много вярваме, защото каква е целта на тези летни лагери? Децата да се откъснат от вашата среда, да се откъснат от телефоните и да са навън. От сутрин до вечер те да тренират, да спортуват, да си общуват, защото за нас е важно те да общуват, да се общуват в групи. Затова наистина вярвайки в тези лагери, да молим, пратете децата на лагерите си. За една или две седмици там постигаме много повече, отколкото тук за месеци. Които от вас го оценяват и разбират, само ни помагат. Другите ви молим да повярвате, че вие го правите. За нас това също усилие. Този лагер е голямо усилие. Нали си представяте каква е ситуацията, в която отиват на лагери, има 30 болни деца, защото има разпомашен вирус. И виждам треньори, които не са спали 12 дни, защото те децата се редуват. Тръгва е болно, после е болно, друго, после е болно, после други 5 и така. Но треньорите трябва да стоят от тях. Така че разберете, че това е много трудно за нас, но ние го искаме това. Ние го искаме, защото смятам, че е важно да бъдем на децата. Ние сме го преживели, ние тримата сме го преживели. Димо Тонев да не говори, който е тук и се радва, че е с нас и го е преживял още преди нас. Защото е по-дърт. Да. Така че всичките тия неща, които ние сме преживели и спомните, които имаме за тези неща, искаме да ги предадем на вашите деца. Ще организираме летни лагери в Кранево от 7 юли до 4 август. Това са 4 седмици. Условията са страхотни. Храната е добра, море, въздух, пясък, деца, които се забавляват. Вечерно време е анимация, много хубава, които са били наистина се радват. Ние искаме да ги научим на това, да общуват заедно. Това е смисъл на това. И понеже искаме да постигаме тези неща, аз искам днес да се обърна към нашата гостинка, Емилия, вероятно я познавате, за тези въпроси, които не я познават, трябва да ви кажа, че е една от най-успешните волейболистки в последния период на националния. Емилия, не Никола. За да ви стане ясно, защо пак го правим това, искам да попитам Емилия да ни разкаже две неща. Кратки, но да ви обясни тя какво ни е накарало и как тя е постигнала нещата, които ги е постигнала. Кое е било трудно? Какво се е случило и какво е било, когато е била на тяхната възраст? Откъде е тръгнала и защо? Здравейте, скъпи родители, мили деца. Казвам се Емилия Димитрова, изключително ми е приятно, че съм Димитрова. Изключително ми е приятно, че съм тук в тези успехи мъже. Знаете, волейбола в последно време се развива страшно добре и благодарение на тях. Искам специално да благодаря на родителите, защото без тяхната подкрепа тези деца нямаше да бъдат тук. Моята история е следната. Аз съм започнала на 9 години, първо с баскетбол, след това благодарение на майка ми, която ме подкрепеше, започнах да се състезавам в волейболната зала. И благодарение на моите родители
17 години се подготвих. Може би някои от децата тук са на тази възраст. Тогава разбрах, че не е лесно. Но това беше момент, в който събрах сили, разбрах всъщност аз колко силен човек съм и че обичта към спорта е това нещо, което ми дава сили. Справих се с контузията, нито за секунда не се отказах и след това може би имах и късмета дълги години да състезаваме за националния отбор, а след това и съответно успехи и в чужбина. Затова контузиите са част от нашия спорт, не се отказвайте. Някога наистина е трудно, изглежда невъзможно, но това не направи по-силни хора. Без да ни плаша, да си помисли, че спорт е само контузия. Спорт има страхотно прекрасно изживяване. Не искам да моля Матей да разкаже за неговата първа контузия, защото тя е страхотна. И той да разкаже какво направи за това. Той е едновременно смешна и учителна история. Бях малко по-голям от тях. Нямах 20 години, но малко по-голям от най-големите изследователи. И имах щастието да играм в наша работна слайда, която беше така. По стечение на обстоятелствата получих болка в ръката. Не искам да казвам какви стечения на обстоятелства, но не беше така. Така ли? И както и да е. С болки в ръката се опитах да тренирам, но болката беше толкова силна, че нямаше как да стане. При което Радо заведе да направим снимка да видим какво е положението и се оказа счупено. Смешното от тази история е как е счупено. Съвсем инстинктивно по време на тренировката, от радост, че направи една страната топка от даване, ударих едно такова. Обаче, младо момче срещу това, не спечели. Естествено, в началото си мислих, че не е нищо, само ме е заболявано. Те се оказа счупена ръка. И така се стекна предстоятелството, че точно тогава играхме финала за шампионата, сгубихме финала и за мен бях целият отбор беше страшно тежка ситуация. Тогава Радо беше много близък и не ме остави никога секунда да тренирам, да се отчаявам, както се казва, да се откеся. И през времето, когато трябваше да се разстроя, това бяха някакви 3 седмици след като се разстрояваше ръката, аз тренирах непрекъснато и то, да ви кажа, много повече от останалата част от футбола. Тогава минаше половина финалната работа, загубих щастие и нещата да се пасираме, че за малко не можахме. И след това, защото аз си играх, също допринес. Но малко по-късно имахме Купа на България и по време на моето възстановяване аз казах, че е толкова добре, че тогава играх на наистина страхотно игра, но не съм страшно добре. Има и щастлив край цялата тази история. Беше разпределена версия. Тренираме, той скача колкото си искал, забива винаги по средата на нищо. Он скача на болка със всички сили в средата на нищо. Средата на нищо. И аз трябва да го уча, че да забива да не знам. Но той това не може да му умре главата. Една тренировка, която да прави мъже, най-накрая успява да забие така, както аз искам. Много ще споминява, ако искал да и с всички сили да се скача. Завършва тренировка. Нищо не се случва. На другия ден, като постоянно говоря, когато трябва да започне следващата тренировка, винаги, откакто съм тренирал, питам играчите как сте всичко навече един по един, стигам до него, а той е вероятно на за него. И не мога да разбера какво казвам, това на тези уста, той е малко да боли ръката. Обаче ръката е отзад. Закъме, къде те боли ръката? Боли работа, нещо друго. И показва ръката. Вече тройно. Аз казвам, някакво лошо мисля. Аз ще тренирам. Нещо, това беше нещо ужасно.
защото с него вероятността спечелиш играта беше много добре. Просто по това не беше нека до сега. Беше много добре, и трябваше да изберем дали той да играе, имаме шанс да спечели шампионата, или той да играе, но да рискуваме здравето, защото ако фрактурата беше такава, не беше разместена доста и ще да заболее относително бързо. Ако играе, вероятно да се размести, тогава трябва операция. Затова решихме да играе. Той не играе да загубихме. Борихме се много да загубихме. А той през това време да играше загубите. На купата му сложихме една шина на ръката. Той вече скачаше метри и половина от тези тренировки, които му бяхме направили и загриваше само на бока без него. С всичка сила с шината, защото не беше да си представяте да му отива нещо на ръката още по-твърдо, как загриваше тока. И от злобата с която загриваше, бихме да се тренираме. Така че това беше първата титла с чупена ръка. Но игра пак с чупена ръка. Обаче по-интересното е, аз искам да питам един въпрос, който аз давам време да отговори нашите гостите. Всякакото е било малко, кой е бил идол и кой е бил любим състезател, заради който се запазва да играе волейбол. Както всички може да предположите, това е Матей. Започна на 5 години и все още от мачовете по Варна, аз бях момиченца, които почиствам, че го правих подава в топките. Имам негов автограф. Дълги години след това, като дете ми беше негова снимка до леглото. Сега наистина за мен е чест да бъда тук с него и да се познаваме, но моето отиване в Славия преди години беше също благодарение. Моя баща тогава каза: искаш ли да бъдеш в отбора на Матей Газийски? Аз бях на 12, аз разбира се, че искам. Така че тази случка се спомня, и наистина тогава можех да бъда загуби, защото Матей не можа да играе. Но приятно, както всички нас си е взел Матей, повече никога не се е сдържавал с това, така че да. Тогава си мисля, че отборите са смесени и да те питал баща, иска си да играеш с Матей, това тогава веднага. Матей, аз кажа нещо друго, искам да питам някакви случаи да се спомня от някакви треньорите, нещо да било с това. Това е много хубаво да се разкаже, защото е учително за малките деца. Със само се работи много години, той е известен на всяка много стоп треньор. Ние си имаме много пререкания на годините. Генерално винаги сме се разпределили добре, но това не означава, че никога не сме спорили по някакви въпроси, даже сме спределили по-остри решения. Съм бил изгонен от тренировка, тръгвал се от сега солиден. Стигало се до наистина страшни ситуации, но винаги сме загърбали това за секунда, защото тези неща се случват в един отбор. И е важно да може да се прескочи един такъв период и да се върнете до работа, да се работи, да се продължи напред. И така се разпределя наистина за вехи. Играхме толкова много мачове между шампионата на Италия, купата, шампионска лига, световно първенство, че пътувахме, играхме всеки 3 дни през цялото време. Той много беше в тия вече съвсем изтрещял, че преди един важен финален матч, на сутрешното на деня преди матча, значи на последната тренировка преди матча, която е тази, която трябва всички сме концентрирани, да внимаваме какво ще правим, тъй като тактика на матча, последни неща, всички там са напрегнати. Той дойде, започва да забива топката реално дясно, взема топка да е шут в тавана и се върне към мен и му попита: ти ще ме изгониш и сам да се тръгне. Взе колата, аз ще тръгна си. Взе колата и си тръгна на тренировка. На изхода на залата вижда генералния менеджер на отбора, който през това време идва с колата, за да присъства на последната тренировка. Матей му маха и се продължава. И си отива. Той влиза и ме гледа какво става. Нищо от Матей ще избира се пред себе. Той винаги така. Преди матч беше така, като започне матча, нещата са променени. Така че всичко това е част от спорта. Много глупости сме правили и продължаваме да ги правим. Единствената разлика е, че сега съм осъзнат. Преди аз правих страшно много глупости, ама не може да ги осъзнаем. Сега възрастта помага да ги осъзнаеш. Нищо друго не се е променило. Затова ние сме тук и
искаме на вашите деца да дадем нещо, което ние сме преживели, нещо, което ние знаем, за да имат същите емоции. Да имат същите емоции. Някои от тях, както ви казах, ще станат волейболисти, други може би ще станат учени. Или пък ще направят нещо, което са те. И затова днес, за какво сме се събрали всъщност? Ние сме се събрали днес да покажем на всички вас и да почнем тези девойки и младежи от нашата академия, които тази година завършват. Те за нас са много важни, защото, както ви казах, целите какви са. Аз сега искам да ви представя един продукт. Искам да помоля тук и всъщност тези, които са присъстващи, да дойдат тук до нас. Александър Попов го няма, но брат му сигурно. Баща му. Брат му вчера къде тренираше? Къде брат? На училище. Моля? На училище. На училище. И да избяга, да? Сега ние сме горди, че Александър Попов в момента учи в престижния университет на Бокони в Милано. Той е завършил. Бокони, мога да ви кажа аз кой е Бокони. Бокони е това, където аз мога да си позволя да учат моите деца. Това е Бокони в Милано. И ние сме много горди, че има такива деца, които завършат академията да учат на такова място. Ние се надяваме един ден, който стане човек, като се върне или да не се върне, да дойде и да помогне на някой от тях, да им разкаже, да им обясни, да им покаже какво му е донесъл спорта и как след това е продължил да се учи и да става човек. И за нас това е голяма гордост. Това участие на брат му, който сега е в академията, който на училище и не е избягал, ще го тренираме, ще го мъчим, ще го строяваме, ще го предаваме някакви нещата, които дойде и той да учи в Бокони. Така че поздравления за Анна-Мари Стефанова, която е Тя пък учи, освен че е завършила нашата академия, учи в Нов Български университет. Така че аплаузи за нея. Разбира се, ти си за това да кажеш нещо. Аз искам да ви кажа, че аз играх тук от 2015 от основаването на академията до миналата година, защото вече не минах възрастта, устарях. И всички тук ме научиха на отговорност, на уважение един към друг. Всички много се обичат, но особено в отбора ми. Много ви благодаря и много ви обичам. И който да. Абсолютно възкарка. Къде нещо? Сашка в момента учи в Националната спортна академия, продължава да играе при нас и учи в академията кинезитерапия. Защо учи кинезитерапия? Защото е много проблем. Ама това не е смешно, това е вярно. И тя е разбрала колко важно е на тази възраст да правиш правилните неща, когато става този спорт. Затова тя си намерила това за бъдеще да учи и да работи нещо свързано с спорта. И аз съм много доволен от нея
Какво да го кажа сега, това го забравя съвсем. Тази година ние сключихме 5 договора, 5 ли са? 5. С чуждестранни клубове. Това е един отбор от Австрия, един отбор от Швейцария, един отбор от Чехия, един отбор от Полша и моя отбор от Италия. Защо? Искаме да дадем бъдеще на тези деца, които завършват, които могат да играят. Защото отбора на Лозана в Швейцария, отбора на Харвард в Австрия и отбора на Чешка Будовица в университети. И те при тях училището и спорта вървят заедно. Така че който от нашите деца може достатъчно да бъде, труди се достатъчно и има ниво, иска да продължи да учи и да спортува, може да направи в някои от тези клубове. Това вече имаме разписани договори с тях, което означава, че децата, които трябва да бъдат, ще получават стипендии. Тоест, не само ще могат да отидат да учат, ами ще имат издръжка. Между другото, това с каквото места, с невероятни форми, може би най-добрите в Европа. Не знам дали някой от вас си представя какво университета в Лозана, аз като когато видях структурите и формите, които имат, наистина е трудно да се представи. Така че много се радвам и се много горди с това. Всичката тази продукция от нас, която излиза и която иска да има реализация в университета или в големия волейбол, за да могат да направят. Така че това искам да ви кажа, да не го забравя. Веселин Бендьов. Веселин, от колко години си късно? Началото от късно първата тренировка. Първата тренировка, представете си. Веселин също планира да учи и играе точно в Харвард, в Австрийския университет и очакваме в близко бъдеще да бъде някакво за това. Да каже това, което мисли, това, което чувства и това, което е преживял. Аз искам да кажа, че съм тук от наистина самото начало. За нещастие имахме проблеми с играчи първите години. Беше трудно, не се събираха хора на тренировка, обаче с много труд и усилия, пак имахме успехи даже на републикански. Станаха втори и трети. Този клуб ме научи на наистина много. Създава наистина приятелства за цял живот с много близки за мен хора вече. Единственото нещо, което мога да кажа, е много голямо благодаря наистина за всичко, което този клуб е направил. За мен и продължава да прави, включително и за тази възможност, която се дава в Австрия. И се надявам тези, които идват след нас по-малките, да видят, че това е място, на което наистина могат да се развиват не само като спортисти и като личности. И да имате малко повече доверие на треньорите, защото те наистина влагат всичко от тях. И просто е много голямо благодаря наистина за това. Александър Шопов. Александър, от колко време сте? Аз съм от самото начало, дори да не от първо. Още от преди началото. Още преди началото, да. Както знаете, може да знаете, аз не съм от самото начало, малко след това начало. Академията наистина много помогна. Наистина супер много помогна в академията, срещахме супер много с доста успешна работа, дори с проблеми и с много добри играчи и съм наистина задължен и много благодаря за това, като направих за нас. Както е моят съборник приятел Веско, аз заедно с него ще кандидатствам и искам да отида да играя в отбора на Австрия, Харвард. И ако и ще поставя академията като Веселин, с мен ще поставя академията на добро ниво. И се надявам някой ден да видя някой
И затова ние сме горди с нея, защото тя пък ще отиде да представлява в Холандия. И се надяваме и пожелаваме много големи успехи. После когато стане голям бизнесмен, ще се бъде да помага на школата. Виктор вчера ме накарах да видя 100 седмица. Днес е малко мамощен. Но го поздравяваме с завършването на академията. Пожелавам, както и на всички останали, много успехи. Той ще продължи да играе и започва да учи в Националната спортна академия. И ще се опитам с неизвиняването. Тези са травми и свети да правят. Копират. Българска дума. Виктор Томов. Виктор, от кога се е? Първия ден. Виктор от първия ден. Всички на първия ден дошли. Виктор, национален състезател, много успехи, пожелавам още повече за бъдеще, продължава да играе и надяваме се започва да учи. Аз планирам да уча. Планирам да уча или кинезитерапия в НСА, или финансово в Софийския университет. Ще видим къде ще възприемаме, първо днес прегледах резултатите от матурите. И най-вече искам да благодаря на всички тези хора, които са се събрали днес, да ни изпратят и наистина да изкажат нашата благодарност към теб, защото те са направили много разумни ден. Семейството на Виктор са от първия ден тук и продължават да са тук. Те са от първия ден, както отворихме академията и навсякъде да изследват и навсякъде с нас, за което разбира се им благодарим. Хаджи Костас. Честито, Енджел. Политика ще следват всички случаи. Не мога да разбрах. Браво! Жан Петров. Още един младеж за ски, той е тук с баща му. Не съм ги видях къде. Жоро? Жоро? Жоро, ама не се сръва, ама да разберем защо се е тук. Искам да поканя
Здравейте. Жан Колгрев. 7 години. Това е непресен. Поздравяваме те за завършването. Защо помолим Жоро? Защото с Жоро сме започнали, пък ние двама да играем волейбол. Даже бяхме в една стая дълги години. Първо като противници, той ще казва ССК, после като се отборници в националния отбор. После работихме заедно в националния отбор на България и в Турция. Там пак живеехме заедно. Така че това е всичко така става в България, ще сме за нас. Жоре, благодаря ти. Надяваме се да настъпя. Как се надяваме? Още сега ще кандидатстваме в технически инженер и технически университет, извинявам се, и се надяваме да завърши като автомобилен инженер. Всичките деца искат да учат. И аз съм много доволен, това е страшно добро. Никой от всички иска да продължат да играят волейбол, всички искат да продължат да се приятели, всички искат да учат. Това е страшно. И аз държавно пожелавам такива успехи, надявам се да ми прежда като добре, като мобил. С някой милион дни. Това ще продължа да бъде. Рая Раденкова. Никой не е перфектен, Рая. Много се радвам, че след... Тъй като аз тренирам 9 години, но всички две завърших тук, което много се радвам, тъй като за тези години аз бях в 10 и бях приета от не само женски колектив, но от цяло целия колектив. Много добре и въпреки че имам три контузии тези 2 години, и не се отказвам от мен за нито един ден и бях като мен при фикс, както си пожалствате. И се надявам така да се виждаме в бъдеще. Ще продължа в Холандия, където вече съм записана и ще уча математика. Само искам да помоля удобно и на Александър Попов, баща му да слезе, негово име, за да получи плакета и поздравленията на всички вас, защото не забравяйте си много добро. Благодаря, че сте тук. Какво да кажа, аз съм благодарен на академията. Не мога да говоря да се намин, но знам, че той постигна много и продължава да постига не само в академичните среди, продължава да се отбора, да играе волейбол. Той играе за отбора на Бутони, които Матей знае. Благодаря също на Матей, който помага и му съдейства в Милано. Те са градски в Милано и така виждат се. Продължава да спортува, пожелавам на всички да продължават. Аз също се опитвам да спортувам, въпреки че съм вече на години. Спорта дава много, дава характер, дава... Мисля, че всички трябва да продължаваме да спортуваме колкото можем, да се покажем и да трябва да бъде цяло тяло. Благодаря.
Ние сме горди с тези деца, пожелаваме страшни успехи на вас, нека да ви радват. Тези, които са най-малките, те са нашата надежда. Ето тези от тази страна. Вижте ги само да се гледат. Те нямат време, защото са отскоро. Сега ще пристигне екипировката. Много се радвам, че са тук. И те са добре дошли. И ще видят колко си. Благодаря на всички още веднъж. Благодаря на завършващите за тяхната отдаденост, за техния труд, за тяхното старание, за тяхното отношение. Пожелавам им страхотни успехи в това, което ще правят за бъдеще. Пожелавам им да се върнат тук и да помагат при нас на всички възможни места, където сме, евенти, лагери, кемпове. Добре дошли сте, помагайте. Когато завършите ти математика, ти бизнес, ти кинезитерапия, разбрахме, че някакво образование, което е много желано. Автомобилни инженери, всички ще дадем какво да помогнете. Само се върнете. Така че благодаря още веднъж. Сега, понеже се ориентираме към завършване, какво ще направим? Децата ще играят. Топки и всички, които могат да играят. Родителите, ако искате да им помогнете, това ще е най-хубаво